Ама големи сте шофьори на пътя, бе. Ма голямо самочувствие на този път, голямо его, големи комплекси, по-спокойно, бе. Не сте някакви цари, не карате танкове. Всеки втори ми говори военния конфликт, Третата световна война уж. Да, така и това е много важна тема, факт, не го отричам. Но има една друга война, която съществува от край време, откакто съществуват превозните средства. И това е войната по пътищата, която не спира и до в момента, в който снимам това видео. Масово се убеждавам, че въобще няма никаква толерантност на пътя. Никакво уважение, никакво пускане, никакво изчакване, никакви мигачи. Направо всеки бърза, всеки е най-важният, всеки другия му е длъжен. Имам чувството, че всяка една проява на уважение, изчакване си едно пари им се взима на тези хора, бе. Не мога да разбера, това не е война за мен, това е някакъв геноцид, който се случва на пътя. Аз се качвам в автомобила, тръгвам и не знам колко пъти трябва да се прекръстя на какви светци, колко икони трябва да закача навсякъде, за да мога да оцелея от точка А до точка В. Наистина, много е страшно. Не мога да разбера, става все по-страшно. Имам чувство, че наистина тези книжки ги раздават по снаксовите. Много е зле. Няма и да се оправи, не знам. И фарчащи коли да измислят, сигурно горе ще е същата работа във въздуха като на пътя.